Български ансамбъл, отново абсолютен световен шампион Мила Родинова в чест този път на Камелия Петрова, Женина Трашлиева, София Иванова, Рейчел Стоянов, Радина Томова и Маргарита Василева. Тези момичета, които претърпяха истинска метаморфоза през този сезон. Именно в тяхна чест ще слушаме химна. Сега обаче поздравления и за бронзовите медалистки отбора на Испания. Състезателки, които имаха тежката задача да върнат страната си отново сред най-добрите, е, направиха го. Отбора на Израел, този отбор изненада всички на европейското първенство, спечелвайки златните медали. Сега ги виждаме тук в призовата тройка отново, затвърждавайки своята класа. Най-щастливия миг на това световно първенство в днешния ден, а именно българските усмивки на най-високото стъпало на почетната стълбичка. Браво, момичета! Браво и на техните треньори, които се качиха тук в публиката, за да ги ръкопляскат, за да ги аплодират от високо. Симона Дянкова награждава бронзовите медалистки, нашата олимпийска шампионка с ансамбъла. Поздравява испанките. Златните медали се връчват от Ноха Бушабана. Браво, момичета, заслужена радост, заслужени усмивки. Обещани Женина, че ще ги видим преобразени, удържа си на обещанието. Трябва да внимава какво обещава от тук нататък, защото ще й вярваме още повече. Силно се надявам обаче, че всичко това, което си пожелаят и обещаят тези момичета, ще се сбъдне. Заслужени аплодисменти от публиката, аплодирани са и от голямата испанска агитка, която е толкова голям фен на българските момичета още от миналия олимпийски цикъл. България, Испания и Израел направиха първата стъпка към олимпийските игри в Париж. Сега вече погледа е насочен само и единствено към олимпийските отличия, защото след абсолютната световна титла, това е следващата най-голяма цел. Двете по-малки са финалите в неделя на отделните уреди. Надявам се в неделя да има още повече публика, която да аплодира тези невероятни момичета. Днес състезанието беше страхотно, много силно, успорвано, интересно. Вярвам, искрено вярвам, че в неделя финалистите ще се отпуснат и ще изиграят по още по-добър начин своите съчетания. Химнът на Република България. А сега е време за Мила Родина.
Поздравления още веднъж за цяла България и за всички замесени в този грандиозен успех. За мен Радина Жекова беше истинска чест и удоволствие да коментирам за вас това състезание. Останете с коментарното ни студио. Хубава вечер от мен.